И какво става, хора? Днес си играем Kingdom Hearts отново. Да, миналото видео беше без аудио, защото в Го началото... фанаха за авторски. Да, в началото с песента. Може, ти ще заглушиш ли докато не говориш, защото се чува екото ми и видеото ще стане малко лошо. Аз да слуша. Да, като ти мога да казваш нещо, глуши. Добре. То без това миналия клип, звука, музиката от играта беше тъс, където не съм хвана за авторската права. Беше много силна, затова не се чувах дълго. Историята, мисля, че се разбира, защото то пише всичко там в самата игра. И миналия път свършихме тук. Сега да продължим. Сега трябва да отидем при Кайри и да ни каже какви неща са. Да събираме за строежа на Сала. Мисля, че те тук беше. Трябва две такива дървета. Ще видите какво трябва. Тя не мисля, че те. Аз знам какво трябва. Това е възможно най-лесно където се намери. Сега е там горе при оня където тренира. Той то смаражи майче оградата, защото е постоянно не би по нея. Мисля, че там имаше нещо, ама не съм сигурен. Мога да се кача по стълба да. Да, го въжето. Този път няма такива черти отгоре и отдолу, вече ще трябва да е на фул скрин. Ама ако не знам какво ще правя. Първото видео беше някакво тестово. То се разбира историята за това. Мисля, че няма да има проблем. Ето тук имаше нещо. Да. Мисля, че беше там в другата част, ето този мост. При Рико имаше байче едно дърво. Не знам дали точно дърво се чете или... Такова... Стъпло, не знам. Мисля, че това е всичко. Да, това е. Получих пошенка. Така мътвам да слушате разговори. So, Kyrie's home is out there somewhere, right? Could be. We'll never know by staying here. But how far could a raft take us? Who knows? Тук играта е малко ладна. If we have to, we'll think of something else. Лол. So, suppose you get to another world. What would you Остана. do there? Лагна играта, тюх. Well, that really is just... I've always wondered why we're here, on this island. If there are any other worlds out there. Why did we end up on this one? And suppose there are other worlds. Then ours is just a little piece of something much greater. So, we could have just as easily ended up somewhere else, right? I don't know. Exactly. Защо винаги като показва Рико лагва? To go out there and
Sorry за това, ама... Just sitting here won't change a thing. It's the same old stuff. So let's go. You've been thinking a lot lately, haven't you? Thanks to you. If you hadn't come here, I probably would have never thought of any of this. Carrie, thanks. You're welcome. Sora! You wanted one, didn't you? How? If two people share one, their destinies become intertwined. They'll remain a part of each other's lives, no matter what. Come on, I know you wanna try. Ето, показа Рико и лагна. Тук след това няма нещо интересно, просто сега ще паузирам да не е толкова гадно, защото лагва и някой реши да бипка. Сега се връщам. И отново се връщам. Това е много важната сцена от играта. Отишъл в стая да я изгледате. Заглуши. Epic door. Още по-епик door. Не знам защо, ама намира ти много смешно. Hey there, Donald. Good morning. Got a problem, Goofy. But don't tell anyone. Ooh. Wing Minnie? Not even the Queen. Daisy? No! It's top secret. Oh, good morning, ladies. Hey. What? Както казах, тази игра е пълна с катсцени, зато има да гледате доста сцени. Но отново сме на острова. Сега пак трябва да отидем да говорим с Кайли. Но всички са сменили мястото. Всъщност, сега... да стефам, да, ще стефам. За всеки случай. Епизодите ще са някъде към половин час. Все пак играта е доста дълга. И ако правя епизодите по 10 минути... Чакайте, да. Ако правя епизодите по 10 минути, доста епизоди ще трябва да правя, че да минем играта. Затова ще ги правя около половин час. Може и някой път да са по-дълги, защото... Аз не проверявам колко започвам. Снимам до
доколкото имам чувство, че трябва да снимам. Тук май ще трябва, да. Тук на пътека искаме да наречем кажи го. Извинете, ама да брех. Ще поздравям да като се так. Да, ти... както и да е. Той къде ще плуваме с него. Аз ще го оставя те, защото... няма голям смисъл. Аз достиг ще загуба... състезанието. Трябва да стигнем с звезда и да се върнем обратно, който първи стигне до там, където почнахме. I'm captain. And if you win... I get to share the Palpu with Kyrie. Huh? Deal? The winner gets to share a Palpu with Kyrie. Wait a minute. Okay, И on my count. който се върне първи тук, той печели. Да. Това състояние няма нищо такова в историята, защото ти даже да загуба, трябва да се промени. Знаем, че мога да мина напряко по тази стълба. Оф, аз обърках пътя, макар е. И ето. Той дори пипна ли го? О, не! Тук вече фейлнах. Аз по принцип там някъде фейлвам. И тук не мога да го скоча. И загубех. Ама той ходи, той базикер с мене. И да, загубех. Както е винаги. Аз мисля да се разкарвам по водата, направо ще мина от тук. Сега мисля, че трябва да учим да говорим с Кайри. Да, това е храната. Ще видим. Аз мисля, че... Аз не мисля, ами аз знам какво трябва да намеря. Гъба. Една гъба. Първо ето имаш гъба. Риби. Мисля, че те бяха само от другата страна, нали? Там, където почнахме на острова, това тук няма търся риби. Това никога не мога да го скоча. Вода. Вода можеш от тук, мисля. Да. Гъба. Ето тук има гъба. Падне. Така ще вземем рибите. Малко са сърце, ама. Мисля, че видях една така. Трябват ми 3. Ама, не знам, ще го немай 4. Аре, аз тъс, риба не мога да...
Сети риба. Може и да е на другото. Не знам. Сега ми трябва кокос. Няколко кокос, май 3. Ще ползвам докато се намеря всички коси, защото ни е много интересно, само ударим по дървото и това е. И сега се връщам. И отново сме тук, намерих кокоси. Падна един от това дърво, от това. И по един от тези две само. Сега трябва да вземем на яйце отгоре на дървото. Мисля, че така са взимаш. Няма да друг начин, да. Така е. Вече имаме и яйце. Сега да отидем за риба. Да, ето е там. Не, тук и водна звезда. Морска. Там майче Марила. Или на мене ми се струва. Да. Това трябва да е риба. Или просто пък. И пък още една морска звезда. Защо пък не? Тази риба, трудно ще я намеря. Не е тук някъде. Не. Добре, отново ще по-силно да намеря рибата. Няма смисъл да хаба от времето. Само за да търся риба и с места, които вече сме били. Затова, като я намеря, направо пускам. Ето е ние. Тази риба. На около 15 секунди откъдето спрях видеото, но все пак не бях сигурен кога. И сега отчуваме към последното място за гъба. В тази пещера. Аз тук не се знаем в какво е. Врата. Какво прави врата? В пещера. Да, не съм записал. Ама да преминем към същественото. Гъбата къде беше? Гъба. Тук някъде трябва да има гъба. Е тя. И сега като цена. Who's there? I've come to see the door to Jos this world. wrata. Huh? Ой? This world wrata. has been connected. What are you talking about? Tied to the darkness. Soon to be completely eclipsed. Well, whoever you are, stop freaking me out like this. Huh? Well, where did you come from? You do not yet know what lies beyond the door.
So you're from another world. There is so very much to learn. You understand so little. Well, yeah. Well, you'll see. I'm gonna get out and learn what's out there. A meaningless effort. One who knows nothing can understand nothing. И хепи мюзик. Надявам се играта да се чуе, защото миналия път се чуеше твърде много, сега ако се чуят твърде малко, пак трябва да го настройвам. Сега събрахме всичко, трябва да чуем така и. Чел. Нищо не сте чули? И още една пошенка. Сега ще напита дали искаме да свършим деня. Аз няма да го свършам. Защото се очуда да се сейфвам. И това ще е епизода, за да не става твърде дълъг, да може да го обработя и да го качават днес. Отидем да стикваме. И да почвам вече. Благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, харесайте. Ако не, там. Моля. Така. Ако не ви е харесал, го дизлайкнете. Ако го дизлайкнете, няма да се сърда. Така разбирам кой какво мисли. Но ако ви е харесал, но си го дизлайкнали, просто ако сте се абонирали, се отпишете, няма смисъл. Мисля, че беше интересен епизод. Мисля, че стана по-кратък, но не съм сигурен. Пак около 20 минути. Добре. Чао!